поредното нагло изказване на служебния министър-председател, който казва, че тези избори били най-охранявани и 100% били честни. Искам наистина да попитам българския народ. Вие съгласни ли сте с това, което казва този човек? Това е подигравка с българския народ. Трябва ви доказателства. Това ли е нещо, което трябва? А когато дадем доказателства, какво ще трябва? Ще кажат, дайте съда, дайте прокуратурата и да притиснем свидетелите. Ще дам доказателства за купуване на вота. Ще ги дам. Тогава какво ще направи министър-председателя и какво ще направи министъра на вътрешните работи? Това е нещото, което се очудвам. Пак искам да попитам българския народ. Ще продължаваме ли да търпим да ни правят на маймуни? Вие виждате какво се случва. Такава бруталия няма в африканска държава. Тук говорим за държава, членка на Европейския съюз, и това се прави от евроатлантици. Бойко Борисов и Делян Пеевски смен на центъра на София. В крайна сметка хората са гласували много повече за тях. Нека не се притесняват от народната любов. Дайте да излезем да говорим с тях. Искам, ето, с един нереализирал се лидер, нека използваме думата ръководител или водач на политическа формация, въпреки че не съм такъв, аз съм просто член. Нека да излязат да говорят с народа, без охрана, излизам аз, и да направим едно обяснение на хората, те да кажат. И това да го кажат в очите на хората и да призовем кога ще да дойдат, колкото искат хора от България, от чужбина, да дойдат на тях да го кажат. Очаквам ги. Призив към Бойко Борисов и Делян Пеевски.